Миговете от детството са безценни и докато се обърнеш, те се превръщат в спомен. Винаги ще се връщаме с усмивка, но и с малко носталгия към любимия учител. Тук се забавлявахме, споделяхме и създавахме приятелства за цял живот. От нашите учители научихме, че една от тайните на живота е много проста – да сме добри. Затова им оставихме част от сърцата си в знак на благодарност. Тук разбрах, че уча не е просто глагол. То е искра, палещо от човека, пламъка на любознанието. Благодаря на учителите си, че повярваха в мен. Днес аз съм тук, за да вдъхновявам следващото поколение. Училището не е просто сграда, то е дом. Тук всяко кътче е спомен и винаги има кой да ти подаде топла ръка. Всеки чин пази нечия история и върху него с последните капки мастило сме изписвали нашите първи трепети и мечти. Основно училище Никола Бретенов е място на неограничените мечти и възможности. Тук всеки ученик е приоритет и намира своето място. Учителите не просто преподават, те вдъхновяват.